Здравейте и добре дошли в моето пространство. Тук си говорим за продуктивност, развитие, практични книги, както и в личен, така и в бизнес план. Аз съм Валентина и съм софтуерен инженер и предприемач. И днес искам да ви споделя един хак, който бих казал определено лайфхак, който намерих скоро. Става въпрос за дрехи, за стайлинг, въобще за по-практичната част на ежедневието ни. Първо ще споделя малко повече за моя опит с стайлинга и дрехите и след това за новия метод, който, така да кажем, съм намерила и как работи за мен и също така как можем да го приложим лесно и бързо. Както казвам, по дрехите посрещаме, по ума изпращаме. Това не е случайно, защото дрехите всъщност те какво представляват? Те ни дават някаква информация. Особено ако така влезем в ролята на Шерлок Холмс, доста информация, но имам предвид, че като изключим повърхностните теми и въобще суетата по-скоро, чисто информативно стайлинга на един човек, дрехите му, как се носи, това дава информация за самия човек. И точно за това го има това като поговорка, по дрехите посрещаме, защото наистина е така. Малко или много мозъците ни, по принцип очите, те са част от мозъка ни. Реално те възприемат чрез цветовете, чрез формите, също важи за дрехите. Така че със сигурност това си е важна тема. Дали ние толкова влагаме вече време и мисъл в това нещо и как гледаме на тях, това вече си е персонално, това вече се зависи от съответно степента на суета и така нататък. И исках да споделя малко повече за мен. Честно казано, за мен дрехите са важни до степен, до която просто бих казала, че съм естет. Ценя естетиката не само като визия и дрехи, но и като просто около мен, като интериорен дизайн, като хубави гледки, красиви, като това да си направя, дори като си слагам храната, да си го направя хубаво. За мен това е важно. И всъщност казвам го, защото доста с времето съм преминавала през периоди, просто защото съм имала периоди, в които съм се опитвала по-скоро да се харесам или да се обличам така, както казвам, дрехите дават информация. И информацията, която аз съм давала, е, че общото искам да съм харесвана, да съм приемана и да приличам на другите. И така беше и всъщност наистина. Определено съм човек, който е пробвал много неща. Някакси чрез дрехите съм търсила себе си, чрез стайлинга. Но идеята ми е, че много пъти съм се чувствала, че нямам какво да облека. Много пъти съм била фрустрирана заради че гардероба ми сякаш ме напряга. В смисъл, че уж има много неща, нямам какво да облека, ама някакси от всичките тези много неща аз обличам едни и същи, напрягаме, че трябва да вземем целият този избор и въобще цялото това нещо ми е тежало доста и точно заради това винаги някакси съм се лутала да намеря това, което наистина ми харесва. Защото според мен е много важно дрехите да е нещо, което на нас ни харесва, да не го правим за другите, да е нещо, което ние се чувстваме добре. Да ни кара да се чувстваме готино, защото всъщност дрехите имат този ефект. Примерно ако се облечем в костюм, или се облечем в рокля, или се облечем в анцук, давай. Защото хората знаем всички много добре, че малко или много има някакви маски. Или по-скоро е нормално в различните ситуации с различни хора, те да изкарват различни части от нас. Също важи и за дрехите. Или по-скоро цялостния стайлинг, даже бих казала. Така че, освен ние да се чувстваме добре, да ни привличат самите дрехи, да ни зареждат и просто да ги обичаме, да си обичаме тази блуза. И другото нещо, което открих, е това, за което ще си говорим днеска, и това е сезонната палитра на всеки човек. Всъщност, преди да кажа и да обясня какво представлява, ще кажа защо лично за мен много си струва да знаем тези неща. Първо, живеем в свят, който просто има всичко. Има толкова много неща, че избор е супер труден и буквално може ментално да се напрягаме, само дори да влезем в магазини, да огледаме всичко. Пак казвам, всичко това е информация за нашия мозък, то ни напряга. Всичките сайтове, всичките опции, варианти, дизайни, платове, цветове, как да ги съчетаваме, просто може да е твърде много. И тази сезонна палитра всъщност беше нещо, което наистина имах
нужда като един вид система, която просто да ми улесни целият този контекст някакси, да ми даде една такава яснота. Направи ми пазаруването на дрехи, избирането на дрехи, самия гардероб много по-лесен, много приятен и наистина се чувствам много по-добре в дрехите си и знам някакси, че са подходящи за мен, без да го мисля. Хем имам тази естетика, която така обичам и търся, хем в същото време ще не се напрягам, не го мисля и ми е супер приятно. Другото, което е много важно, дрехите стават инструмент ти да изглеждаш по-добре. Мисъл, те те комплиментират, изкарват ти силните страни на фокус, карате да се чувстваш по-добре. И третото за мен нещо, което готино е, че може така да сме малко по-малко консуматори, в смисъл да имаме по-малко неща, но пък да са точно нещата, които обичаме и в същото време да не ни е нужен супер огромен гардероб. Така, да преминем към основната тема на видеото. Всъщност идеята е, че всеки един от нас има естествена цветова хармония. Тя се базира на тена на кожата ни, цвета на очите и косата. И системата дели хората на 4 сезона съответно. Зима, пролет, лято и есен. Всеки един от сезоните има и подкатегория на 3 вида от сезон. И както казах, целта е много проста. Идеята е, че различните цветове подчертават или всъщност влошават нашите черти. Например, когато носим цвят, който е за нас, очите ни изглеждат по-големи, по-красиви, устните ни, кожата ни изглежда по-гладка, докато ако носим цвят, който не е подходящ за нас, колкото да ни харесва, просто ни може да изглежда по-сива, повече да си лечат петната, по-малки очи, по-малки устни. Въобще чертите ни сякаш стават в някакси в лошата си визия. Изглеждаме по-изморени, като цяло не изглеждаме толкова себе си. Това е цялата идея, че просто има цветове, които натурално ни отиват повече. Как можем да разберем кой цвят сме? Значи аз по принцип го направих с онлайн приложение, което понеже не спонсорирам съдържание, няма да спадам в подробности, така или иначе лесно може да си намерите всякакъв тип приложение. Предполагам, те са все сходни, защото как работи, общо взето по принцип, чисто като даже има такива екстеншъни в Google, които буквално слагаш маркер на определено място, нали, примерно в случая този софтуер слага на кожата си, тук да кажем на устните и взима цвета и оттам изкарва чисто дигитално какъв е този цвят. Програмата филтрира из потенциалните възможности и ти връща съответно кой сезон си. Бих предположила, че повечето горе-долу ще дадат сходен отговор, но все пак може да пробваме различни, да пробваме дали отговарят общо, дали дават сходен цвят. Много важно, нали, да сме на естествена светлина, да не е слънцето в нас, ама пък да не е тъмно и така нататък, но това вече си го има в самото приложение или съответно сайт. Другия бърз начин също да се ориентираме, например, ако искаме веднага нещо да се случи, да видим дали с топъл или студен подтон, като може да видим вените си. Ако са по-сини вените ни, по-скоро сме към студен тон, ако са по-зелени, сме по-скоро към топъл тон. Другото, което е също и с сребро и злато, ответно ако златото ни отива повече, сме топъл подтон, а ако среброто сме студен. И последният начин, по който можем да тестваме, е да вземем различните цветове, които имаме в гардероб, да ги сложим върху нас, да видим как кожата ни как се променя, наистина, защото звучи някакво странно, ама цветовете си хармонират и за да си хармонират, нали, трябва да са в сходна палитра. Това не е видео да влизам детайлно в системата, най-малкото вие да е хубаво да си направите самия тест, нали, визуално, за да видите. Например, аз съм True Summer, което е залез слънце, морето, всичките цветове в тези тонове, които са хем, нали, имаш синьо, розово и така нататък, но също са много по-сивеещи, защото аз съм по-студен тон. И всъщност, когато пазарувам в момента, просто съм си скриншотнала самите ми цветове и общо взето си ги сравнявам дали ми отиват и в 85% от случаите си нацелвам по този начин дрехи. И така, между другото също така направих PDF абсолютно безплатно, може да си го свалите отдолу в линк в описанието, там има самите палитри и подсезоните им, за който иска да задълбочи. И така, общо взето да резюмираме темата, имаме много хубава, лесна, проста система за дрехи и стайлинг. Можем лесно да я видим като онлайн, пробваме с наша снимка. Или, нали, както казах, останалите начини, които са по-ръчно, но въпреки това съветвам да го направим с
снимка и когато разберем каква палитра сме, буквално можем да напишем в Google палитрата ни, оттам да си харесаме съответно цветовете, смисъл, защото има различни палитри, можем да си скриншотнем тази, която най-много ни допада, примерно с най-много цветове съветвам да е. И да си я запасим в телефона и вече като пазаруваме, да си я имаме, да имаме тези цветове и така. Надявам се да е било полезно. За мен лично беше голям геймченджър и определено искам да го споделя с вас. Ако ви спести време, ако ви направи живота по-лесен, ако спрете да имате такива моменти, добре, имам пълен гардероб и нямам какво да облека, много ще се радвам и надявам се да съм помогнала по темата. Благодаря ви за отделеното време и до скоро!